onda, pogotovo na ovom drugom malom brijegu ovdje, vidite kako i on tako končio. Pa su čistili tu i zapravo nisu naš neki mali, kako bi bilo, lakšiće napravilo. Teka, sega tuk na dva mjesta kod djeca namirama, kad ćemo kod gore, ne znam, imaćemo prostor vrtu što deli u sakre za grudenje slovo. Znači, te momenta raspisa. Vidite, ta je jednako što nako ovdje vrtina i hlači to, što je jako nije, vidite, što sada ti ga tu za gore do vrta. I nisu da će tako ne bude ti rasti. U strani, deli, evo ti prosim, da vi imate kakav put realno, kod je 5 metra, znači. Голяма могила, много голяма. Ево, това е същото там. Ама ако го копнат е абсолютно същото. Да. Това е по-малко. Тук са намерили само глина и тук са намерили нещо друго. And, oh no, disappointment. But I say, look, this is good news. If we found the blocks there and there and there and there, everybody would say, okay, dig that one. If you find blocks, it's next one. Не, това същото. Даже по-високо. Така, правейки съм такива сонди в съседните хълмове. И търсейки там, не са намерили само почва, глина, само такава река, твърче, няма ги блоковете. И това е едно, вариант, че е добра новина, защото ако вече тук навсякъде са тези камени блокове едни и същи, това се ще е природно явление, нещо нормално живота за региона. Храм. А не, имаме го само тук, сега в реално това място, което се спомена. Това е по-масивни блок, има една помена. Това е point to straight lines. Look the clay. И другото е същото. It's drying, shrinking, cutting. And this is the way it breaks. It is completely, fully random. You cannot find straight centimeters. Just wiggling. Така, това, което е тук, може да го видим нагледно, като изсъхне глината, като изсъхне тая почва, как се пука, вече след като е била влажна, че няма нищо еднакво, всичко е различно. И това още едно доказателство, че как природа не може по този съвършен начин да бъдат нарязани такива блокове. И така подървяваме. Много интересна обсидата. Ето. Това е другата могила, сигурно. Ну, то си личи къде е. You got more, much more sandstone blocks. Just thin layers of clay. You don't need it anymore. It's already insulated. The insulation is needed for flexibility. Така, за възможността за движение и да не може да бъде, как се казва това? Да, е необходима тази глина. Тук отгоре е повече. Минавайки с сонда, все по-надолу, 3 метра и повече метра, все повече са камените блокове, тези блокове, като го гледахме по телевизора. Аз не го помня. Нали човека, който говореше вътре? Семир. Семир е професорът. Не този. Емир. Как е Емир? 34 метра високо. But sonda drill deeper. Сондата година навътре, дълбоко, под него. Под самия хълм. At the depth of 54. До 54 метра. Добре. 2 meter thick concrete block. Big, huge, sturdy block. Drills breaking before they change, before they drill all the way down. So sturdy 2 meter block. Само момент. Само момент. Така, когато тръгва тази зона, значи 3-4 метра има височина от тук додолу. До в така повърхността. Но те са стигнали още надолу. 50 метра, говорим вече, под повърхността тук, където стоим. И стигат до голям бетонен блок. 2 метра дебел. На 2 метра дебел е този бетонен блок. Много по-здрав. Нали, не говорим за такива пясъчни камъни, които видяхте долу. Това е да сме свръдала на сондата, за да могат да... А сондата в центъра ли е бил тук? Excuse me, about this drill, was it in the center or where? Щото камера може да има и в страни. Някъде е тук, да. Някъде е тук в центъра, горе. Ама може да е тук към слънцето, към изгрева. Може ли да чувам? Може да чувате, може и въпроси са задават. We need a block. 3 meter empty.
And again, три метра въздух, въздух, празно. Три метра празно, да. И онда, опет 2 метра дебели блок. И отново 2 метра. You have ceiling, the floor, там е камер. Or possibly a chamber or part of tunnel. Две на три на две. На босненски да вече. Иначе превежда от босненски. Окей, аз спих горе, но проблем. Дакле, 32 метра високи тумулус, радена е дубинска сонда, вадени узорци сваки метър за преглед. Първи 2-3 метра е више глина, јер требате више за изолацију. Унутра само су блокови пјешчара који имају само танке слоеве између глине, јер је већ изолирано, доле их не требате за изолацију, него само за флексибилност. 54 метра. Испод врха је 2 метра дебели бетонски блок, изузетно тврд, ломили су сврдла док су провртили га. Испод њега 3 метра шуплје, зрак, ваздух. I onda opet 2 metra debeli blok. Dakle, imate pod i strop prostorije ili dijela tunela, ne znam. Така, пак сега да ви го кажа, който не е разбрал. Значи имаме, когато са правили тук сондажа, тук е било на това място, сундират надолу доста под самата височина, 32 метра и 4 метра, стигат до 54 метра и стигат до този бетонен блок, 2 метра дълбок, широк. Дебел. Айде, после под него камера въздушна. Дали това е тунел, който минава оттам? Или е някак 3 метра висока? Или е камера въобще? И после под тези 3 метра отново има такъв бетонен блок. Бетонен или гранитен? Какъв е това? Еми, той казва. Твърд, казва, че е твърд блок. Като те са изкарвали постоянно материал и си следвали. Ама всеки няколко метра, твърд, което са издълбавали, си го взимали. Твърд материала му от кое е направен? About the clay, the lady is asking, do you guys have somewhere a place where the same clay you can take and make it here? There is plenty of clay in the area. Да, има много глина. Втория блок. Did you get more down than the second concrete block? Не. Е, оттам надолу ще намерят много интересни неща. Е, то нема глина. Why is this important? You see... Камерата какви размери има? 3 метра само да, била висока. Да, да, така, да, да. Емато сонда, да, как се да, комплекса пирамида, вращено подземним просторијама и тунелима. For a simple reason, every cave inducing own electromagnetic field doesn't have to be natural. Liga tunnel do the same. Razlog zašto su svi skoro svi, ne svi, ali ja vjerujem da jesu, samo još nije pronađeno. Piramide su praćene podzemnim prostorijama i tunelima. Jednostavan razlog, svaka pećina inducira osobno elektromagnetno polje. Ne mora biti prirodna iskopate, tunel radi isto. Ovdje vidim podršku ovim energijama koje strukture emitiraju. Uz to i podzemna voda, ne samo tuneli. Cijela ova dolina je prožeta podzemnim vodama. Vrlo interesantno da je jedan vodotok detektovan koji ide podnožjem sjeverne pa zapadne strane piramide mjeseca, onda ispod templa majke zemlje i onda se grana. Jedan je prema piramidi zmaja, a drugi se penje vodotok na piramidu ljubavi i sunca. Kao kabeli veže, podzemna voda generira energiju, evo još podrške ovim strukturama. Sve mi znamo da piramide imaju utjecaj na okoliš i kad je napravite i od običnog papira te testove, eksperimente možete sami potiče raditi. Сега, който разбира на босненски да го преведе, като искате на босненски да се говори? Господина, успявайте. Ами, енергията на тунелите има електромагнитна енергия, която отива един тунел до към на луната пирамидата, оттам се разделя. Оттам се разделя и тръгва и към Слънцето. И вътре има електромагнитно поле, което влияе. Аз не разбрах за опита с хартията, който може да се направи. Че абсолютно всяка пирамида създава изолация, да, изолация, енергия. Може всеки да си прави колкото иска и вкъщи елементарни опити с малка пирамида. Книжни пирамиди. Слага вътре
ябълка или какво ти искате. Не се разваля. Да, ще се запази, така. Само пропорциите трябва да се спазват. Така, имамо геометрию пирамиде, коя сама по себе вече има утецай на околиш. А сад е још подпомогнуто подземним водотоцима који генерирају енергију и тунелима који резонују. Dakle, just the geometry of pyramid has influence to environment. Here not just geometry, it is supported from underground with tunnels that are resonating, inducing on electromagnetic fields and underground water that is also generating power. Сега тук, освен тази влияние или силата на пирамидите, което имаме, има още няколко фактора. Едното е възможността за произвеждане на това електромагнитно поле, което става на база и на тези големи мегалитни блокове, които са вътре. Другото е подземната вода, която така е освоена нейната енергия и преобразувана, че също действа на това място. По особен начин от някъде... И даде и геометрията на пирамидата и става съвкупност от силата става там. От електромагнитния поток, геометрията. Building. I allow anything, just there are no graves. Look, at the conference, Dr. Valerio Warren, who is a great researcher of pyramids and builders, he listed 12 senses to build pyramids, 12 reasons. So they use his multiple. He spoke a lot about their healing powers. And if you ask me, stone spheres have even stronger healing powers. And there are another mystery they found around the globe, but also in Bosnia and Herzegovina. 20 locations, Zavidovici most known. There have been between 80 and 90 stone spheres, nobody can tell for sure. Many are broken, they cut them, look for treasure inside. Sold them to foreigners, they made two fountains in town. Last year one popped, small one, from the hill. He had found it, sold it for 100 km. Сега, понеже господин попита каква е причината да бъдат построени тези пирамиди, въобще такива структури тук, защо са построени, на много от конференции, които са правени тук, на една се изказва един от учените, който изследва пирамиди по света и написва реално 12 причини, за да имаме пирамиди тук. Първата, основната, може би е за лечение. За лечение, защото блоковете... Каменните блокове, които са разкрити, доказано, изследвано е, че имат специфични свойства и благотворно влияние върху човешкия организъм. И сега, в миналото, когато са правени изследвания, къде ли не по света, на над 80 места, като са взимани проби от там, какво става ясно? Че хората, които са откривали, откривателите на тези места на пирамидите, не са знали какво да правят с тези каменни блокове. Режели са ги, гледали са какво има вътре, а то така реално ти го унищожаваш. Затова и тези неща, тези мегалити, които са открити днес тук, те не ги пипат, не ги трошат, не гледат какво има вътре, защото са артефакти. Това са останки, да, които трябва да бъдат пазени и съхранени, а не разрушени и разбити. Да. Валерий spoke a lot about how pyramids increase our consciousness. And that's the problem with officials. That's why they don't recognize this gallery. Пирамидите повишават осъзнатостта и това е проблем с правителствата и официалните власти. Защото намаляват тяхната способност. И с религиите също, не само с правителства. Пирамидите повишават способността на осъзнатост на хората и това създава проблеми с официалните власти, защото намаляват тяхната способност да ни манипулират. Благодаря. Валерий Варов. И с религията също. Не само с правителството. И това е само втората причина, за пример, общо са 12. Дан, he talked a lot about how pyramids protect our planet from meteors, turning their way, stay longer in the atmosphere, burn before hitting. Пирамидите предпазват планетата от метеори. Може, вижте, идея е интересна. На дадена места не може да удари по-метеори.
understand how pyramids stabilize huge tectonic plates movement. Exerting, spending their energy, they actually weakening them and stabilizing. Променя силата на големите тектонични движения. Всъщност, нали, говорихме за геостабилизира, да, стабилизира това да, да, тектоничните движения, да. It is not exaggerating to tell Russians made many experiments with pyramids. You have areas very interesting for mining, rich in minerals, ores, metals, but they are afraid to open for seismic activity, often earthquakes. Mm-hmm. But then they build pyramids, few meter high, not colossal as in here, positioning in the areas. Soon soil stabilized, no more earthquakes, so we have no idea how big power of pyramid is. Руснаците са правили много изследвания, главно при минното дело, при добива на метали, тъй като този добив се извършва в региони с много тектонични движения и е било опасно. И тогава те са построили просто пирамида, само няколко метра висока, не толкова огромна като тази тук. Сложили се там, където са искали да добиват метала и изведнъж всичките почви са се стабилизирали и е станало безопасно. Then, genius Nikola Tesla, best ever, said with an ionizer you can make instant rain even in desert. Никола Тесла, няма нужда да коментираме, най-големия гений за всички времена, е казал, че с елементарен ионизатор можеш да... Вече бърках езиците. Можеш да, да предизвикаш дъжд дори в пустинята. And pyramids are ionizers. It's visible on PIP photography. Polycontrast interference. Setting visible light, ultrasound and electromagnetic fields in one side. And photos taken of pyramid of sun from town always show disturbance. You have always horizontally layered ionization of the atmosphere above natural hills and pretty stable. Above the top of pyramid it is always turned into vertical, sometimes just from the top, sometimes